Турнирът по лека атлетика за ветерани в памет на Веселин Тончев продължава. Днес са хвърлянията. Ебе, почва състезанието! Една от легендите ни в леката атлетика при ветераните, Прохаска, виждате го с рулетката. Не намерихте ли на първата състезателка? Ча направи фал. Димчо Радев също ще участва в отчитането на резултати. Доста хора са се записали. В този турнир участват ветерани лекоатлети от цялата страна. Преди малко завърши тласкането на дюле. Резултатите ще бъдат ясни след мъничко, а сега вече върви, започва хвърлянето на копие. Вижте каква голяма група ветерани и лекоатлети. Да видим ориентировъчно какви резултати ще показват. Ето е първата участничка. И сега ще дадат резултата. Малко над 17 метра. Готова е втората състезателка. Тук резултатът е доста по-добър. Това са бивши състезатели по лека атлетика сред ветераните. Много малко са хората, които не са спортували активно, силно през годините назад. Ари Краси! 20-03 е резултата. Да, снимам съдията да си прибере прическата. Третата участничка. С лява ръка. Имам чувство, че и се подхлъзна и падна. Затова опита се оказа доста слаб. А това е Прохаска. Виолета Ганчева ще хвърля сега. Нека да видим и нейния опит. Вчера състезанието включваше само бегови дисциплини на стадиона, в залата. Днес са хвърлянията. И така ще приключи това пето издание на този турнир в памет на Веско Тончев. Ето е Виолета. Че не е чак толкова лош опита. Нека да проследим и опита на Кина Монева. Се обявява Прохаска, резултата на Вили Ганчева. Какво ще става сега?
е опита е важен. Важен е опита. Някой от ветераните лекоатлети участват и в нетрадиционни свои дисциплини, като вилито. Сега Кина Монева ще се пробва. Сега ще се хвърля Кина Монева. Не успя да го изхвърли много добре Кина Монева. И така битките продължават. На стадион Локомотив се провеждат хвърлянета, като... А, това е по-добър опит към 20-те метра. Радват се истински. Днес приключва това пето издание на турнира в памет на Веско Тончев.